На първо място, ако искаме да инсталираме Pinterest, отваряме App Store и отиваме на търсачката. Въвеждаме Pinterest и влизаме в официалното приложение. Натискаме бутона Получаване и изтеглянето ще започне. Трябва само да изчакаме да се изтегли и когато приключи, вече можем да натиснем бутона Отвори и да влезем или да се регистрираме, за да се насладим на това приложение. За да се регистрираме в Pinterest, кликваме върху Регистрация и в този раздел въвеждаме нашия имейл адрес. Сега ще ни изпратят код на този имейл, така че въвеждаме кода и натискаме Напред. На този етап ще ни помолят да създадем парола. Създаваме я и натискаме Напред. В този раздел ще ни попитат за нашата дата на раждане. Въвеждаме я и кликваме върху Напред. Сега ще ни попитат за нашия пол, отбелязваме го в полето и натискаме Напред. Накрая ще ни попитат какъв тип съдържание искаме да виждаме, така че го избираме и натискаме Напред. И сега вече можем да използваме приложението свободно.